и няма да има по-голямо щастие от това, винаги да бъдете само двамата и всяка вечер няма разразване, бе. Сътър, нещо искаш ли, флекс, няма никакъв проблем, всичко може да ядем, не се притеснявайте. Това ще бъде красивият спомен, красивият момент на всичко това, което вие имате нужда. Всеки един мъж има нужда да се скрива в прегръдите на една жена, а всяка една жена има нужда да се събужда в обятията на своя избран. И първото парче вече е важно, че ние, използвайки тези прибори, опитваме тази торта. Предлагаме да се съхраните заедно и едновременно. Тоест, ти да дадеш на него част от това парче, а той също на теб да даде да опиташ от тази торта. Защото само ако бъдете заедно, само ако бъдете двама, ще преодолявате всяка една трудност, която съдбата и живота ви поднесе. И само тогава ще бъдете истински цяло семейство. Уважаеми дами и господа, с цялата любов, с цялата увереност, с най-голямото щастие, с истински чистите си души пред нас стоят в момента Минейно Остава, най-малко семейство Остава, нека ги аплодираме много силно, аплодирайте ги, искам да чуя как се аплодира една любов, как се аплодира едно щастие, как се аплодира едно истинско семейство. Та сладка ли беше ли горчила? Да питате ли гласите ви каква е? Уважаеми дами и господа, тази торта според вас сладка ли горчила е? Помогнете ми! Горчиво! Помогнете! Горчиво! Горчиво! Айде силно! Горчиво! Не се чува музика, в този стора още не пускате души. Горчиво за вас, драго, горчиво за вашето щастие, горчиво за младото семейство. Остава, уважаеми дами и господа. Номер 1, обичайте си. Колега,